Идва ми нищо да ни кажа, защото това, което ще кажа, се носи тъга в нашето сърце, моето сърце, сърцето на всички госпожи. Това си говорихме сега вътре, защото наистина и най-прекрасни, и най-тъжни, и най-носталгична са точно последните срещи, с които сме заедно. За това надявам се, сълзите, които ще пролееме заедно, смеха, който ще се чуе навред из квартала, отново заедно, да трогне още веднъж нашите сърца, да ги стопли. Артистите очакват с нетърпение да ви видят. Разбрах и вие, че чакате с нетърпение да ги видите, затова моля да започвам. Въображение.
започнал да прави какво? Ракети! Ракетите нямат колела! Велосипед е започнал да прави! Велосипед до звездите? Ти нямаш въображение! Може и с велосипед и с килимче може! Велосипед си имам, ти нямаш мотор! Стига! Как и къде се е родил въображението? В игрите! Играйки си, човека започна да се въобразява, че е добър и става още по-добър. Всичко започна от играта. Хайде да играем на филми. Там всички са добри. Аха, добре. Помня се певкия мафиот по телевизията. Кой ти е казал, че ще играем на телевизия? А какво си играем? Приказка. И както всяка друга приказка си има начало и край. В началото започва, в края свършва, а по средата се разказва. Добър вечер! Да, вечер е. И ето ни всички, и стари, и млади, пак с детски очички. И детската приказка ражда се вече. Мека и цветна, от нея иде далече. А щом нещо е детско, меко и цветно, човек става по-добър съответно. И Сънчо, както обикновено, тръгва на своята разходка. Но какво е това? Я да видим кой още не е заспал. Малкото момиченце и нейният добър татко, а ситуацията е до болка позната. Хайде, миличка, време е за лягане. Не ми се спи, но часът е 10:30. Не ми се спи. Хайде, бъди добро момиче. Не искам. Лека нощ. Искам приказка. Каква приказка? За лека нощ. И после ще заспиш ли? Да. Обещаваш ли? Обещавам. Е, добре.
Здравей! Здравей! Ти какво си? Момиченце, а ти защо си зелен? Не знаеш ли? Не. Добре, тогава ще ти разкажа. Само, че... Какво? Трябва много добре да си затвориш очите и изобщо да не ги отваряш. Обещаваш ли? Обещавам. Имаше едно време един гнудъл и той, както понякога се случва с някои гнудали, беше зелен. Ехо, къде са изчезнали всички? Нямам ли братчета и сестрички? Скучно е да бъде сам в този свят голям. С приятели мечтая аз да си играя. Тирирам, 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 скучно е да бъде сам. Тирирам, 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 в този свят голям. Погледнете го, той е зелен! Ау, погледнете го, много зелен! Ау, погледнете го, аха, като жаба! Жаба, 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 жаба! Но чакайте, стойте! Какво да правя, че съм зелен? Не искам да бъда зелен! И кой знае, до кога щеше да плаче, ако в този момент до ушите му не бе стигнала една песен. Troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Over the rainbow, what will I get? Точно така ще отида при добрия вълшебник. Може би той ще може да направи нещо за мен.
Добре, тогава помисли, а когато решиш, знаеш къде да ме намериш. Това е прекрасно. Мога да стана какъвто си поискам. Ще стана. Кой ли е най-хубавият цвят? Снежинка, парелинка, с пантовки, с перелинка, с рокличка сребриста, безкрайна, нежна, чиста. Свят, пак без цвят. Бялото е цвят, бялото е сняг, скива в планините, зимни удоволствия, кратко като ден. Кратко като сезонно начало на поредна година. Това обаче е бялото в началото, а бялото и в края. Бяла булченска рокля, бяла мъжка риза, бели къси чорапки, бяла тишина. Тази тишина да не биде мъртвешка. О, не, тя издъхна парче сиренце върху препечена пилийка хляб. Бяло копче, бяла мисъл, зимно бяло. Но ти си символ на един свят, в който са изчезнали всички други цветове. Махай се, не искам да приличам на теб. Напред! Напред! Стой! Ти ли си врагът? Не, А какво правиш тук? нищо, чудя се. Какво? Ти! Мирно! Колебания! Съмнения! Нужна е решителност! Решителност? Точно така! Повече смел! Трябва да умееш да рискуваш! А ти какво се чудиш? Кой е най-хубавият цвят? Чудил се е кой е най-хубавият цвят! Червеното, разбира се! Знаех си аз, че не могат без мен. Изгрев визалев се е червен. Шипки, калинки, череши, малинки, Ауди, Ферари, Порше, Ламборджини. Еки червената шапчица даже може за мене да ми разкаже. Искам и аз да бъда червен. Браво, малкия! А сега напред! Назад! Защо спря? Ами, чудя се. Какво пак се чудиш? Разрешете да попитам, има ли червени жаби? Какво? Ти подиграваш ли ми се? Се не, нали виждате, аз съм зелен и... Зелен! Ти си зелен! Предател моя пол! Бамас! Заловете го! Бамас! Хванете го! Бамас! Всъщност, страхливецът сте вие. Какво? Да нападате по-слаби от вас, това е подлост, господине. А вас какво ви засяга? Хайде, махнете се от
разчета, а после цветенца. Синьото ли е най-хубавият цвят? Аз мога да стана син. Синята кръв е нещо. Но кръвта е червена. Да, вашата може би. Аз пък мога да стана син, ако искам. Мога да стана дори по-син от теб, само че не искам. When I have a brand new hairdo with my eyelashes all in curl, well, I float as the clouds on air do. I enjoy being a girl. Men say I'm cute and funny, and my teeth aren't teeth but pearl. Thank you. I just lap it up like honey. I enjoy being a girl. Не, сега вече ще умра от смях. И кое е толкова смешно? Ти, Аз ли? както си се надул, приличаш на пуяк, само че си зелен. Зелен пуяк, зелен пуяк. Ох, наистина ще умра от смях. Ако искаш да знаеш, аз скоро няма да бъда зелен. А какъв? Някакъв друг цвят. Хайде де, кажи ми. Не знам. Хайде де, защо не искаш да ми кажеш? Още не съм решил. Честно? Не знам кой е най-хубавият цвят. Как кой? Жълтият, разбира се. Сигурна ли си? Всички обичат жълтото. Наистина ли? Ами да, знаеш ли защо маймуните обичат банани? Не, защото са жълти! А защо не обичат лимони? Защо? Защото са маймуни!
чоте, това е това. Като на бола дядова брада. Сред сивите умислени дървета. Мила сива шапчета ще грета. Снежанка с бузи сиви като прах. Принцеса върху сиво зрън за грах. Ще имат малки сивички мечти. А сбъдват ли се те или почти? Океани не кръстосвам, не превземам върхове. Явно нямам си другари, но и нямам врагове. Другар, враг, другар, враг, другар, враг, другар. Верно нищо не постигам, но това не е беда. Нямам никаква печалба, ала нямам и вреда. Беда, вреда, беда, вреда, беда, вреда, беда. Нямам бъдеще велико, нямам планове големи, нямам никакви стремежи, нямам никакви проблеми. Стремежи, проблеми, стремежи, проблеми, стремежи, проблеми, стремежи. Тъй годините минават, пролет, лято, зима, есен, сита си, това е пътят към един живот по-лесен. Лесен живот, по-лесен, лесен живот, по-лесен. На времето и аз имах някакъв свят. Помня, че не го харесвах. И какво стана? Отидох при добрият вълшебник и поисках да ми го смени. И? Не можах да си избера. Червеният бе силен и ярък. Но прекалено крещящо. Синят изглеждаше Но величествено. прекалено студен. Жълтият е весел. Но е толкова повърхностен и неспокоен. Ето, виждаш ли, след време и ти ще станеш такъв. Безцветен, сив. Но аз не искам да бъда сив. Искам да имам цвят. Свой собствен цвят. Умувало зеленото, умувало, додето се уморил долу. И решил да се почине и да потанцува.
децата могат да се смеят, да бърборят, да плачат, да се сърдят, когато се поискат. Място, където децата могат да измислят, да творят, да си мечтаят, когато пожелаят. Къде е това място, ще попитате? Там, докъдето собственото ви въображение ви позволи да достигнете. И все пак, където от време на време се промъква по нещо лошо и най-вече приборимо с усмивка. А сивотата нека да съществува, ала не иде в мъглата. Скъпи родители и гости, ако децата много са ви харесали, моля да чуем вашите аплодисменти сега. Предстои да видите последното хоро за тази година Елено Мон. Готови ли сте? Да!